Може и мене да ме снимаш даже. Невероятно красив, фотогеничен. Сега хора показваме как се чистят омари. Скъпо удоволствие. 160 евро е килото, обаче заслужава. Предпочитам 10 пъти да имам такова нещо, отколкото да скупя някой кола за 20 000 лева и да се возя из града и да се надувам с нея. Както се казва, спокойствие, рахатлък. Карай си жигулито, яз си омарите, данъчните няма да те гонят, няма да те следят. Пък като видят с нова кола, с нова къща и те мятат. Пък все пак живеем в България. Любимо занимание на данъчните е да клатят такива тарикати. Тата иде. Чистенето е много лесно и много елементарно. Стига да имаш първо омари. Започва се. Чисти се, тук отдолу се натиска. Му се чупят кокалаците. Да може после месото да се изкара по-лесно. След това се реже тук отгоре. Чурупката, като се реже и в ляво, и в дясно. Сега някой ще каже, не може ли? Не може. Трябва в двете страни трябва да се отреже, защото като се вари месото, да може да излезе цяло. Иначе ще го скъсате. А пък нали трябва да се определи някакъв външен вид на тези омари, като се сервират. Трябва да изглеждат красиво, не като някаква помия там хвърлена. Мака са лайната. И последния, след това ще ви покажа как се вкусява, което въобще не е никаква философия. Колкото по-малко подправки, толкова по-добре. Идеята е да се усети вкуса на самия омар. А не да го нагърмиш с някакви азиатски спори, както се прави в повечето азиатски държави. Натрушават го и като го нагърмят с соеви сосови, моеви сосови, подкимайни разни и става яши плюи. Не става яши плюи, ама се убива цялото месо. Губи се цялата идея от кефа, нали, да усетиш вкуса на самия омар. Така. Вземем малко пешица и малко пеперче, както казваше къцето. Не къцето е то с... Как се казваше? Ути бачваров. Сол, пепер, слънце. Готовата продукция. Винци, омари.